Хора, аз съм Ани Висман. Нямам днес как сега ще разбавя злото. Моята сестра ще ме гримира. Като кажем, че тя не се гримира и ще се опита да ме гримира. Така че нека да започваме. Така хора, сега започваме с очите. Първо трябва да сложиш... как се нарича? Основа за... Не знаеш, какво трябва да сложиш основа за очи? Не мърдай! Ето. Аз си казвам. Защо ме моята? Защото не искала това. Не, не щетка с пръсти, това какво си ти кай. Окей, да спрямкото. Супер. Пак на мен срам, като някъде към гримира, защото само моята ми бърква в кото. Много ме срам, като някъде към гримира. Нищо усеш. Много срам, много ми е срам, като към гримира. Човек. Не съм свикнала. Тогава си срам. Това тук по-ноката си. Това, не знам, защото като на кожата е блестящо. Окей, ние имаме тук едно видео и ще се опитам да направя ето точно това. Но не да не стане. Та първата стъпка, както Марина каза, е да сложим, нещо бяло на цялото око. Не, бяло, това е такова сенче, праймер на български. Основа. Основа за очи. И ние сложихме, обаче Марина каза, че трябва да сложим още нещо. Не трябва, просто започи с грима. Добре, ето там е тиксъл, защото без тиксъл не може, трябва да си облегнем очите. Мисля, че трябва да не мърдаш. Ох, не, става, отвори си окото и просто мърдай. Ох, че. Мрази да съм тиксъл. А мен, ако ти правя сенки на очите, не ме интересува да ти кажа. Не ме интересува да ли съм тиксъл. Клипа е показан, че трябва да съм тиксъл, значи ще сложим. Добре, първият цвят, който ще сложиш. Така, момент да почне клипа отначало. Първият цвят е... И вижте, какво четки използва. Еми тази, такава четка. Покажи ме на камерата, кой цвят ще вземеш от палитрата. От палитрата. Ето този сам да покажа. Това тук отгоре леко оранжевия цвят. От палитрата мисля, че най-близкия е... Но чето е палитрата. Чакай, много не се вижда. Палитрата мисля, че най-близкият цвят, цвят е този. Който не се вижда много. Който не се вижда много. Защото не се вижда за светлината. Да, ами кой не направи. Еми ето този. Пък колкото виждате, виждате. Така, и сега ще взема малко от него, Марина. Бутна си ли казвам? Това не... За какво си това? Не знам, тя клип използва някаква такава, дето е... Кръвата. Спозвам я тези две, защото са на тяки. Защото ме наутех, може би е тази. Не, че го не купила. Не, какво се държате? Ай, кой? Добре, аз няма да гледам. Давай, просто мъжи и движи. Не, не мисля, че става четка ще бъде. Мисля, че става първо. Една черта. Тя го нанася, ето тук, качи, аз ще нанася, ето тук първо една черта, така. О, мрази звукът. Дели, моля те, звуки толкова. О, мрази звукът. Не ме интересува, ако мразиш. После. Така. Много честно, че ме виждам. Извадиш така, мога само се затвориш, че ти не мърдаш. Чакай, дълго силен, ай, опси. Не те правят дълго изтут. Не те правят да виждат и те нищо виждат, аз не виждам. То нищо не се вижда, че те посетина. За това ще направим стоят малко по-наситени. Ау. Достатъчно. Да. Ух, така по-добре. Окей. Окей? Окей. След това, не изглежда много като ме клипа, но след това ще изчакваме да се заведи клипа начало. И... Чакайте, камерата трябва да намали малко, за да се фокусира. Аз да видим какво е това момче. Окей, окей! Не те така клипа да прави. Аха, тя слага сега по-тъмно оранжево тук. Значи това трябва обаче да го разнесеме нагоре. Значи тук няма да има. Ма, затвори си, когато има да има, момиче. Малко да го деле. Имаш... Взимаме от това оранжево. Ето това, сега правих с това. Не. Сега ще взема ето това. Да. Айде, по-тъмно. Значи ти използваме ето това кафяво. Тук. Так, я боля. Ами ти скажи, че не зачем. Имам само. Момент, трябва да поставя на цялото ти око, трябва да бъде да стане. Първо това с пръст. Това с пръст и после с четка. Ще започвам четка, не обичам да кажа. Защото имам две четки за очи, така че. Това? Не. Да, това са три по-скоро са. Добре, а може да вземеш и четка. Аз бях виждала. Има още две същи, това жалко. Не, трябва да кажа коя. О, тази трябва. Чакай. И къде, не знам другата. Стрем качи са йогурт. Имам вече кафяво и оранжево и малко се обърка. Така, сега, какво трябва да сложиш отгоре? Трябва да сложиш малко коректор, защото сега коректор не се лечи. А, ще коректор са. Не знам, защото очите ми се чувстват цяло. Има пожар върху тях. Аз нещо не виждам. Е така, ти се вижда спокойно. Затвори си като имаме. Това е блестящо. Това е зелено и блестящо, просто камерата като синьо и блестящо. Не изглежда като синьо, обаче не изглежда блестящо, но блестящо. Сега ще му сложи ето на върху кожа. Вау! Какво ти цяло, защо да почнем с него? Защото може би не се да почва с него на видеото. Но имам преди да сложим отнемането на шевидаш. Може да от другата страна да опитам друг клин. Не, трябва да бъде еднакво. Чакай, ще не то. Някой се повърна върху видеото ми. Затвори. Стори окото и не върдай окото. Просто мисля, че съм на... Спрямай върху, когато ти спрямай върху. Така, ето. И готов. Окей. Трябва да това. И са. Вау. Така виж колко стана. Да, но ти казах, че трябва фондите. Да. Обаче няма само фондите. Е? Да, защото още не съм приключили с това тук. Е, да. Още няма сложим фондите, ще сложим. Окей, хора, ще си върнем, като направим и другото, защото не ще стане твърде дълго това. Така, хора, така изглежда.
много различно от това, което почваме въобще да правим, но така все пак страна ме гримира и тя си решава как да изглеждам и какво да прави с мен. Но ми харесва така, изглежда много цветно, но сега продължаваме с какво продължаваме. Ще ти направя нещо. Не, очна линия, не, моля ти, не е това. Просто... Сестра ми реши да разправи целия грим и да направи очна линия. Това на... От къде падна? Как те няма? Сестра ми какво е? Не, не ми трябва, не ме интереса. Не, Искам да разваля. Почвам да е права очна. Искам да разваля. Може да видите. Мисля, че е много добре сплочи. Не се сипа едно толкова, но да видим другото. Чето. Да. И хора, още сме само на очите. Хора. Е, така. Да, така. И сега продължаваме с лицето, нали? А първо, какво ще направиш? Ще сложа ето този крем. Вече като сърце. Първо, какво си взял в момента сърцето ти? Това съм взела малко от Кланц. Кланц за усни. Сложа и после ще сложа малко от червия от усни. То се разтопи. Ходете, не са сни. Ходете, когато някой да ти. Сори. Окей. Защо ви помоте? Защото. Защо усна малко? Саме ето този крем на бебе. Бебе! Защото мариме бебе. И го размазваме. Супер размазване. Почти няма да размазваме. Това е най-добрата техника. Ето тук няма да размазваме. Окей, защото си чуваш. Крена горе, аз го размазвам. Ти не можеш да размазваш. Просто. А тук няма. Ами не виждам. Просто е малко. Супер техника. Просто знаеш, че не видя, че вече. Добре, така. О, начало тук може да сложим. Мисля, че няма да сетиш. А, тук също, момиче. И можеш да затвориш палитрата, вече. Палитрата? А, да. Палитрата. А, то с палитрата. Не, у нас е там. Окей. Този, има много по-кога. Miracle Nation. Матч, Miracle Match. На Foundation, на Лорен Норис, на Max Factor X. Не, няма да да се научим. Ще използвам тази блюш-блюш. Аз принципно... Спонни Боб. Който оттапал деве с... Между другото, за фронтен използвам четка, но... Сам. На мен да се използвам. Ето не, не. Други работи. Не знаеш как се найти. Това е Спонни Боб. И ако можеш да вземеш по-чистата Спонни Боб. Не, то също е чисто. Да. С зелено на нея. Окей, тук е малко. Изобщо не ти видим лицето до маска. Тук да, също ти мисля. Не. Искам се запричам, айска на маска ли? Имам пожах, че ще те обща ли за... Как ти се гримира? О, може, сега не искам... Ама сега не искаш да ме изтезаваш. О, добре, слушай, по-светло под очите, може и по-светло сложа, не? Нещо, по-светло. Не видам. Какво по-светло? Не знам нещо по-светло, че са в клипчетата, мои четете. Искай, може би да кажеш, фиксираща пудра, която аз нямам. Какво си да? Бял пудър. Скажи, че не знам, нямаш нещо. Да, това е бял пудър. Не знам. Така ли се? Да, аз искам да се покажа. Окей, окей, така ще правя. Добре. Това е така. Е, време за коректор. Спиш, ти видя това не тема. Хубаво. Не знам, да ми бяха ти. Да. Сега е време за коректор. Кой коректор ще използваш? Няма да казвам, че не. Коректор? Да, се помниш, че казвам. Добре, ще използвам, може би. Само кажи, какво беше коректор. Това е за очите. За очите. Не, това е фондите. Не, това е фондите. Е, тук какво беше още може да ти сложим очите. Хайде, пропуснем това. Не си гледам. Не се сложим просто фондите. Ама имаше много. Е, това е много по-хубаво. Добре, тук. Ама, тук има на очите. Какво е това? Това е червено. Да, не знам, защо ще си го купи. Окей. Това не ми казвай, това е за хайлайтър. Това е за хайлайтър, това е хайлайтър. Добре, по-бързо избирай, може би. Не знам кой е, а това какво е? А, за айлайнер. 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 Това е мини колектор, който е странен, така че този не го използвам. Защо? Защото е... Имаш два, ще използвам това. Не. Не, виж от това, който е на Maybelline. Добре, но този казва, че не работи. Как да не работи? Добре, този си го използвам. Колектор на Maybelline. Бей нагоре. Така. Окей, сложи само тук. А къде? Не знам. Къде се слага, може би коректор? Може би началото и тук. Не знам. Так. Окей, само ретинират. Аз съм учения, реглаш. Нека значи. Идянки. Да. Това ми е свършил почти. Да. Къде другата се слага, може би ето тук, мисля, че само малко и е тук. Да, направо на всякъде. На всякъде? Да. Окей. Сега аз какво ще го... Мисля, че също. Само, че ще използваме това. Или с четка по-добре. Не, това не с четка. Или не с... Ето какво ще използвам. Окей? Ти, това е използва за... Не, не, не. Използва е по-добре. Това го използва... Ето това. Окей, ще използвам. Това го използва за очите и сега. Това ще много дълго видеото. Това... Само да кажа, че това е по-светлото допринася за 0, точно 0 ефект. Въобще. Там си. Така пожелай сега, защото съм какво ще бъде. Да сложим ето тук черно малко такова тъмно и ето тук тъмно. Но кайма тогава ще трябва да използваш нов. Давай, използвай! Какво ще използваш това? Той е тук на дълго си ли... Значи, имаме ето това, но на мен се трудно умазвай тия неща. Е, кремообразни. Тук са върхообразните, чакай. Това е сам. Добре, ще използвам това, много добре. Не го затваря. И ще използвам, мисля, че тема поразва нещо. Аз имам четка за това. А, не, не, нямам по-скоро. Не, използваме тази, която използваме, защото си изгубих, не. Тази. Не, потъм, че тази си. Тази. Не, тази. Да. Аз сега, защото си изгубих, мога да чекам, не знам къде. Окей, мисля, че... Сега, ако сложиш първо напред, така.
за да не изглежда като. Окей, нека да и онова. Не мисля, че това най-добре ще го направи. До къде го слагаш? До тук. До тук. Интензивно. Ето. Добре, опер. Така, значи още тук и тук някъде да ти липса. Да, да, отдолу. Само долу. Дори няма да казвам. Не, слуга, че аз не съм никакъв. Окей. Добре, ще подкрещаш. Не е нужно, защото аз принцип. Аз повечето пъти не използвам контур. Защо го трябва? Този салон ме е гримирал. Си, чертал. Оф, айде. Не, той не го контролира. Ами, щом ти го контролираш? Спри да, аз не мога да за първ път гримирам човек. Митра, приемам, че си гримирал живот, нали? Сега е време за да си направим, да си направим розови бустки. Така стане, че ще да си направим розови бустки. Аз ти си така. От тук, от тези може. Чакай. Или от това. Не трябва така, но... Окей, мисля, че използвам това, защото се изглежда по... Трън цвят. Така, не е изобщо така. А, ето. Да, ето. Ай, слагай. И пчата контакта да иска да те още един път чатаме. Не стая, това за какво? Ти не ми сложи пудра. Нищо. Ти казваш, че нямаш. Не, имам. Добре, няма значение. Продължавам напред. Всичко е добре. Не, може ми сложиш пудра. Сме сложили още. Как ще слагам пудра? Ми пудра. Аз си сложих такова тук, деца. Еми. Окей, дай да сложи пудра. Избери си пудра, рави намери. Чакай, стоп, стоп. Тази? Тази? Да, нищо хубаво, хайде, ще се. Първо да намери, че. Не ти спрати ми сложиш пудра. Слежа някаква прибита. Навсякъде. И върху това дето тук. Е, да. Ама той няма да изчезна. Не. Не се слагай сачетка, но ти се решаваш. Мокни, мокни, мокни. Лески, встата. Ето, стази. Това е цълта. Хайде, добре. Тай! Не тайм, защото съм язвачи. Ми не тайше също. Мишо се му розвърна. Чакава го мачи, такова. Това цял ден. Сега време за пичут. Може за розови, за розови буски. Ето, това нови. Е, това трябва ще ти слагам мама. О, не, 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 стази четка, избери някоя четка. Добре. Не, тази, тази е. Добре, и това, и просто ми прави розови буски. Това ми розови буски, да? И стази четка. Когато Марина ми казва, мога част да ми кажеш. Ти вече ме... Колко ще... Сега ще заключим на меч пух. Окей, окей. Чакай, чакай, чакай. Не, не, ама това да стане. Напроти. О, ме тук как слагаш. Ще питам си гримера сам, като гледам камера. Вече добре се получи. Няма никакъв цвят. Не, да видя. Ето видя. Много добре сме. Сега за какво време? Ох, не използвам моля стилата, много. Имаш нещо това да използваш? Ще използвам някои стилата. Така, продължаваме. Ще сложиме. Опси, ще сложиме. Ето този, мисля да сложиме. Тут че е такъв розовичко. Не се виждам. Ох, просто ми слагай. Слагаш ли сапчка? Да, това беше тук, това ще сложим. Ме интересува. Къде слага, знаеш? Да, ето тук. Ама не се смея, аз към не видим къде. Вау, кажете ли, че не. Добре. Вау! Така. Не знам къде е другата, май никъде. Добре. Сега, какво ни остава? Червило. И както в началото на клипа, не, срана, ще сложим червило. Това е номер 70. Може ли ти да ти оценя грима? Да. И да ти кажа, ако си забравил нещо, ако си сложил нещо... И е този цвят, всъщност да. Ако си забравил нещо, ако си сложил нещо прекалено много или... Нещо си изгрешила. Ето това, ако нещо си изгрешила. Ако си изгрешил много неща, това си. Обаче, какво съм забравил? Нищо. Окей, мани, много си разобрал. Окей, затвори останалото. Поне мисля, че нищо. Ако може само да не завърши. Няма плитка. Как? Ахай, така стой. Това че ви обучете! Стиклип, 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 стиклип. Да, клип, стиклип. От едното мамо нищо ще изглежда прекрасно. Защо не се иска една мамо? Сега искам да знаеш му. Бобо. Окей, я да видим. О, мисля, че си прекрасно. Готова ли си? Да. Окей. Добре, сега трябва да ме снимаш. За да. Слушай, това е светлината също. Окей, изпочваме. От тук. Това не се вижда от ама ти си служил косата като очите, завърти си не само като очите. Чакай, е така първо в профил. Е, профил, ти тишно на там. Това кратия профил. Окей, на тази светлина. Ай, така първо. Добре, сега. Сега. Добре, сега. Добре. Сега, искам да ти кажа нещо, което ще забрави. Което ще направи много веждите. Как ще забравиш да почиташ? Веждите. Окей, okay. Също, как може... Искам да правя клип, който ти ме гримираш. Той ще лъпва, че ме... Така, няма значение. Какво друго? Смисля, защо може... Как може, ако... Между другото, ако беше сложил тези, нямаше нужда да спецяваш... Ти трябва да слагаш кузата след това, защото това е кръм... Кръмобразни... Да. А това си го празни, бреда. Червилото как може? Слушай, друго червило върху това червило... Сега са сериозни. Да, така, това е по-сложно, това е по-тъмно. Гланс, това е друго червило. Просто червило, което... Стои! Запомни такова, че не е. Виж, това през цялото време стои ето тук. Ето тук през цялото време. И ти го виждаш. Как? Последната ми задача е най-важно. Как може да сложиш толкова малко хайлайтер? Хайлайтер ми е за любимото нещо. От целия крим. И как може да сложиш толкова малко?
това беше всичко от мен. Ако е възможно, не забравяйте да лайкнете, да се абонирате и да коментирате какво искате да следващото видео. Отивам да се крия просто.